Здравейте, дечковци! Днес ще споделя с вас нашите първи здравословни проблеми. За съжаление, те съпровождат израстването на малкия човек. Всички майки ще се съгласят с мен, че биха предпочели и няма проблем с всичките безсънни нощи, с цялата умора, която съпътства гледането на едно дете, но само и само то да е здраво. Защото тогава умората, всъщност тя по никакъв начин не се усеща от самото безпокойство, че мъничкото човече е болно, а пък в повечето случаи ти стоиш и не можеш да му помогнеш. Всички, предполагам, ще се съгласят, че в тези моменти аз предпочитам, предполагам, че и другите майки е така. Ако може температурата да е на мен, ако може болката да е на мен, само и само да може да се облегчи човечето. Но така се расте, това са неизменните неща. Какво се случи с нас до момента? Още от самото прибиране от болницата всъщност, Ади имаше едно зачервяване на... Поглеждам насам, защото тя спи тук до мен, после ще ви я покажа. Но при нея се получи едно зачервяване на дупето. Тя много често е с мокър памперс, защото с всяко свиване на крачетата, напъване, пръцкане, има и по-малко изхождане, което мокри памперса и оттам, нали, мокри и дупето. Сменихме няколко вида памперси. Опитвах се да сменям памперсите всеки път, когато я чуя, че тя се е изпръцкала, нали, предполагам, че той е мокър, но това и по пет пъти да сменям памперсите между две яденета пак не решава проблема. Отначало ни предписаха крем, с който да се маже дупето, който е основно антиалергичен, т.е. предположиха, че това ще е вид алергия от самите памперси и тръгнахме в тази посока. След обаче една седмица, тъй като пъпките на дупето не се оправяха, напротив, те станаха едни по-червени и отгоре станаха като открити ранички. Върху всяка пъпка все едно го нямаше връхчето, нямаше там тази част от кожата и стоеше точно като мокра раничка. След това ни предписаха крем, който да е по-скоро за бактериална инфекция. Тези кремове обикновено вътре съдържат и антибиотик. Но след като поставяхме и този крем повече от 7 дена, вече отидохме на кожен специалист, и той каза, че нещата са от някакъв комбиниран характер, но по-скоро заради това, че дупето много често е мокро и изхожданията все още не са регулирани да бъдат примерно 5-6 на брой в рамките на денонощието, а те са постоянни. И той ни предписа следващ медикамент, който за съжаление съдържа и кортикостероиди. Казвам за съжаление, тъй като рано или късно човек се сблъсква с това да му предпишат медикамент за детето, който съдържа кортикостероиди. Когато това се случи за пръв път при нас с по-голямото ми дете, изпаднах в ужас, четейки какви са описанията и възможните реакции, въобще какво представляват. И затова реших, че няма да ги чета тези неща, тъй като щом лекарят е преценил в нормална доза с медикамент, който знае, че е за дете, той си знае работата и знае какво върши. Ето, ние вече сме двете. Ади се е наспала. В момента, по повод на коликите, ние преминахме на хомеопатични капки и сега изчакваме да видим дали какъв ще е ефекта с тях. Много приятелки ми ги препоръчаха, така че се надявам да помогнат и за нашите колики.
Другото нещо, с което се сблъскахме вече, това са суполите. За мен суполите са нещо много неприятно, тъй като всичките здравословни проблеми, които сме имали с по-голямата ни дъщеричка, започваха с суполи. Така че нощно време, като чуя звука от дишането през отворената уста, и това за мен е може би най-неприятния звук, тъй като при нея тя е с поставена диагноза на астма с алергичен компонент. Всичко започваше всъщност с появата на едни суполи. За щастие, тя наближава да стане на 6 годинки. Нещата от година и половина вече някъде почти отшумяха. И това, което ме притеснява, е, че обикновено това се получава и при двете деца. Ади също от няколко дена има суполи. Проблема при малките деца е, че нито можеш да ги накараш да издухат, нито има и много капки, които биха могли да им бъдат поставени. Естествено, чистим с физиологичен разтвор. В момента на пазара има едно приспособление, което се продава. Първия път, когато мъжа ми заговори за него, аз изпаднах в ужас, защото то се поставя на отвора на прахосмукачката и по този начин се получава вакуум. Стори ми се много зловещо и неподходящо за прилагане на едно малко дете. Но след това други майки ми препоръчаха, че наистина по този начин много са си лесно си решават проблема с изчистването на нослето. И наистина с този препарат от две нощи спим без никакъв проблем, без хъркане, без затрудняване, тъй като при суполите това е основният проблем, че те затрудняват дишането, детето да не може да спи и детето да не може да се храни, естествено. При кърменето, когато е запушен носа, със сигурност не е, няма как да се нахрани добре детето. 3-4 дена, откакто имаме такива проблеми с суполите и с, респективно с храненето, това веднага се отрази при надаването. Тя почти не е надала през последните дни. Сега се надявам вече, откакто хубаво се изчиства с този уредно слето, започна да спи добре, надявам се да започне да се възстанови и храненето и оттам и надаването. Сега тя в момента хълца. Ще се опитам да ви покажа как работи това чудо, за да видите наистина, че няма нищо опасно. Макар че в случая съм сама, не знам доколко ще ми е лесно да се справя изцяло с всичко. Ето така, по този начин. Ето виждате, тук се насъбира секрета, който е в нослето. Бебето си стои спокойно, няма проблем, не плаче, не е болезнено. Аз опитах първо на себе си да проверя какво е усещането и дали не е болезнено, тъй като си спомням преди години с Гери как използвахме с една помпичка, пък натискахме, пък тя пищеше от ужас. И от тогава си спомням суполите и чистенето на суполите на толкова малко дете с много така неприятно чувство. Но виждате, в момента смятам, че този проблем сме го решили. Надявам се да се възстанови и храненето и да спре ни да хълцаме. И това е за сега от нас. Дано да няма повече такива здравословни проблеми, но така се расте, не може без тях. Ще кажем ли чао за сега? Те, мамо, е така. Чао, дечковци! Чао, чао! Чао, чао!